Дискусията за омъртвяването на мъжките пилета се води вече няколко години, като екологични организации и Замеделското министерство отдавна настояват тази практика да се прекрати. До сега всяка година повече от 40 милиона мъжки пилета умират веднага след излюбването си, тъй като не снасят яйца и не трупат достатъчно мускулна маса, което прави огояването им економически неизгодно. Новият закон задължава птицевалите да ползват методи за ранното разпознаване на пола на пилето, още преди то да се е излюпило. След 2024 година тези методи ще са разрешени само ако позволяват разпознаването на пола преди 6-я ден след снасянето на яйцето. Така под натиска на обществеността, законодателят най-сетне предотвратява мъките за животните. След гласуването в Бундестага, законът внесен от земеделския министр Юлия Клёкнер, трябва да мине и през втората камера на германския парламент. Още през 2019 година Федералният административен съд реши, че сегашната практика за омъртвяване на пилетата ще е допустима само за преходен период, тъй като защитата на животните е по-важна от економическите интереси на стопаните.